Добър вечер! Днес ще проведем заключителната дискусия по процедурата за обществено обсъждане на проектна схема за поставяне на монументално-декоративен елемент скулптура в парк Младост 3, поземлен имот с идентификатор 68034-4089.59, ОПИ 3 за парк, квартал 7, местност Младост 3. На 15 май беше проведено представянето на проекта за схема. В срок до 27 май беше възможно подаването на писмени становища, мнения и предложения. В този срок не са постъпили никакви становища, мнения и предложения. Сега ще поканя, ако някой от включилите се участници в дискусията има желание да вземе думата, моля да подаде знак. Докато изчакваме, ще ви напомня, че след заключителната дискусия схемата за поставяне ще бъде разгледана на районен експертен съвет и на Общински експертен съвет в направление архитектура и градоустройство, след което следва да бъде одобрена с заповед на главния архитект на Столична община. Отново да поканим, ако има желание някой от участниците да се изкаже. Не виждам желаещи. Затова закриваме днешната заключителна дискусия. Приятна вечер!